Онлайн бизнеса не е бъдещето, то е настоящето. Вече е тук и ако все още не сте отворили свой собствен интернет магазин, сега е момента да го направите. Ние изграждаме нашите магазини с помощта на Magento Commerce платформа, която позволява гъвкавост и функционалност за вашия магазин. Нашата цел е да създаваме печеливши интернет магазини за вас и вашия бизнес. Ние сме специализирани в създаването на успешни интернет магазини. Разполагайки с всичко, което Magento предлага, вие ще можете да представите своите продукти точно така, както искате вашите посетители да ги видят. Ще имате доклади в реално време за вашите продажби, търсения и активност на вашите посетители. Ще разполагате с безброй начини за разплащане. Вашите клиенти ще могат да пазаруват от вашия интернет магазин, без да е нужно да се регистрират. Ще имате възможността да контролирате вашите продукти и каталози лесно и удобно. Ще може да добавяте специални промоции в платформата. Ще имате няколко варианта за доставка. И още много други. Посетете ни на fregata.bg и научете повече за интернет магазините и Magento платформата.